В разград показват изложба за основателя на религиозно-философското учение, езотерично християнство и окултизъм Петър Дънов. Фотосите са поместени в регионалната библиотека професор Боян Пенев. На тях може да се проследят етапите в живота на Великия Българин, като се започне следването му в семинарията в Бостън и се стигне до дейността му в България. В изложбата са експонирани елементи от личното му творчество – завет, силите в живата природа и наука и възпитание. Показани са редица материали, свързани с дейността на учителя, както е бил наричан Дънов, през 30-те години на миналия век, когато е бил на върха на славата си. Физическото здраве и моралната чистота са основните постулати, които са заложени като акцент в изложбата. Показани са архивни материали за свещения кръг паневритмия, който и до днес има последователи. Следващата културна проява в регионалната библиотека в Разград ще бъде подготовката на обща изложба на всички разградски художници, като няма ограничения в техниката и жанровите за творбите.